Здравейте, аз съм Виктор БГН, аз пак ще играя в League of Crafters и ще покажа новите неща. Така, първо ще започнем с спауна, има TNT Run. Много интересно нещо. TNT Run-а, бягате и блоковете под вас се чупят. А и така, който стане последен печели. Да, ще им кажа малко да дойде, защото снимам. Да, тук в края има една табелка Hell. Само един човек ли? Добре, се надявам да не попадам. Още един. Айде, почна. Ох. Добре, че не са. Добре, това е центирана. И сега ще покажа другото. Има още две нови неща. Получих своя я. Добре. И да, тук. Има айтъм, който е парашут. Може да го видите на Warp. Парашут. Но сега няма да хода. Показвам ви как се крафтва и крафтинг тейбъл и такива работи. Просто скачате и оп. Имате кокошка на главата. И когато цъкнете Shift, тя ви пада, ама в момента нещо лагна и още ми е на главата. Да. Много интересно. Сега ще ви покажа как се крафтва. На Warp Parachute. Крафтва се много лесно. Задължително е с бяла вълна. С две пръчки, айрон и... Аз съм си приготвен, но нямам още вълна. Добре. Ще покажа и другото ново нещо в сервера, Warp PvP. Много хубаво е. PvP-то е много хубаво. На арената няма да можете да се телепортирате. Трябва да сте задължително тази линия, че да може да се телепортнете някъде. Когато умрете, айтемите ви ще паднат на земята. Не, че не мога вида. Не отговаряме ние. Добре, мен да съм тука и не мога да ида на спаун. Като съм тука, мога. Това е новото нещо. И са направили и ларп оцелявае. Подобрили са го. Както и той е на ново място. Тук се спауна и оцеляваш. Приятно. Вау. Само да покажа, тук близко до ларп оцелява е. Има нещо като целце. Тук живеят много хора. Аз съм си направил поне 3 резиденции тук. Значи това са моите двете къщи. И тук малко дупче са детрова хората, която не може да чупите табелките, но съм го направил да мога да чупа диамантния блок и падат и умират. Тук има още други хора. И това е ларп оцелява и много ми харесва. Бяха го направили ето тук, ама ми пречеше да нареса и го правиха. Друго ново в сървъра, мисля, че е това. Да, това е новото. И това беше от мен. Дано клипа да ви е харесал. А и пито на сервер ще бъде в описанието. Разбира се. И... до скоро. И да, забравих да добавя, че вече има нов спаун. И като напишете спаун, с телепортите... Ама не е много довършен, на мен много ми харесва новия спаун. Така, има ендер честове, има приятна вода, в която тя се плосна. И тук сигурно ще добавят някакви табелки, неща, като тук са добавили правила. А тук не знам какво е това. Да, тук е TNT Run. И да, това беше от мен. Да на клипа да ви е харесало, как... И да, в този сервер ще има цяло още много различни нови неща.
беше от мен, аз бях Виктор БГ и до скоро.